В днешното видео ще разгледаме какво причинява вкоравяването, калцификацията на тялото ни, кои части се калцифицират и какво можем да направим срещу това. Сърдечно приветствам всички! Най-различни области на тялото ни могат да се калцифицират, което означава, че калцият се натрупва в меките тъкани на определени части от тялото ни и не може да се премести оттам. Мястото му е в костите, например, също така и вътре в клетките. Сърдечните клапи и артериите също могат да се класифицират. Това обикновено наричаме атеросклероза. В такъв случай артериите стават твърди, а еластичността им значително намалява. В това състояние значително се увеличава рискът от инфаркт, както и допълнително се повишава кръвното налягане. Ако кръвното ни налягане е постоянно високо, т.е. независимо кога го измерим в продължение на дни, винаги е високо, това е един от най-сигурните признаци на атеросклероза. Лекарите, както знаете, при много различни сървечно-съдови състояния изписват лекарства, които блокират калциевите канали, а самото им име подсказва, че блокират калция, защото в организма на човека има твърде много от него. Могат да се втвърдят и прешлените, това е така наречената калцификация на прешлените, която се среща най-вече при прешлените, разположени близо до врата на гръбначния стълб. Най-честите симптоми на калцификация на шийните прешлени са често повтарящата се или постоянна скованост във врата и болка във врата, която може да бъде тъпа, остра или пронизваща. Калцификация на очите, катаракта. Калцификацията присъства при ставните възпаления, но като отлагане на калций, т.е. като вид калцификация, можем да разглеждаме и бъбречните и жлъчните камъни. Може да има калциеви отлагания в стомаха, в белите дробове, в тъканите на гърдите, в щитовидната жлеза, а и епифизата ни също може да се калцира. Всеки симптом, който е свързан с свиване или втвърдяване, показва прекалено много калций в тялото ни, защото калцият е основният елемент, който свива и втвърдява. Затова, разбира се, е нужно много калций в костите. Така че, например, запеката също е признак на излишък на калций. Червата се свиват заради прекалено много калций, няма отпускане, т.е. червата не се разширяват. За разширяването са необходими магнезий и калий, двата основни елемента, които успокояват, отпускат и разширяват в нашия организъм. Калцият свива, напряга, втвърдява, докато магнезият и калият отпускат, успокояват, разширяват. Прекалено голямото количество калций, т.е. калцификацията, освен вече изброените проблеми, може да се прояви и чрез болки в костите, безсъние, тревожност, сърдечни аритмии и нощни мускулни крампи. Една често срещана причина за калцификация са ниските нива на свързани с калция микроелементи в телата ни, поради което първата ключова стъпка към решаването на проблема е тяхното допълнително и навременно попълване на тези важни микроелементи. Витамин D3, витамин К2, магнезий, калий и омега-3. Ако са ни премахнали жлъчния мехур, често сме подути или имаме проблеми с храносмилането на мазни храни, т.е. поради някаква причина имаме малко жлъчни киселини, ще имаме проблеми и с калция, тъй като жлъчните киселини са необходими за усвояването на масно разтворимите съединения, т.е. на споменатите по-рано витамини D и К, както и на омега-3. В този случай решението е приема на препарати, съдържащи жлъчни киселини. Приема на много изкуствени калциеви добавки може да доведе до калциране, особено ако съдържат такъв калций, който почти изобщо не може да се усвои от организма ни. Такъв е, например, калциевият карбонат, а към това пряко се свързва и редовната консумация на минерална вода в продължение на години, тъй като минералните води също са пълни с неорганичен калций. Тук решението е да се спрат синтетичните калциеви добавки, както и минералната вода, които често се използват от хората. Вместо минерална вода има дестилирана вода, която представлява пречистена вода и която дори може да помогне в дългосрочен план за разтварянето на натрупванията. Много често за образуването на калцифицирани участъци допринася и ниското наличие на антиоксидантни съединения. Например, ако някой консумира храни бедни на микронутриенти за по-дълъг период, нали, в такъв случай няма да има достатъчно витамин Е, селен, полифенолни съединения, витамин С и така нататък в нашия организъм, които, например, са необходими, за да се възстановяват възпаленията по стените на кръвоносните съдове. Но тъй като ги няма ги в достатъчно количество, тялото ни ще транспортира калций до стените на кръвоносните съдове, за да залепи възпалената стена на съда. Така всъщност се образуват калциевите отлагания в кръвоносните съдове. Тоест, срещу калцирането също имаме решение в ръцете си, ако редовно и ежедневно консумираме разнообразни и пресни храни, които са естествени източници на живи витамини и антиоксиданти.
Значи много зеленчуци, плодове и допълнителни суперхрани, като например водорасли, пчелно млечице или напитки, съдържащи терапевтични сокове от плодове. Хормона, произвеждан от нашите паращитовидни жлези, е основният регулатор на нивото на калций в кръвта, т.е. неговата задача е да поддържа калция в идеалния диапазон в кръвта. Затова, ако има проблеми с паращитовидната жлеза, ще има проблеми и с функционирането на калция в нашия организъм. И накрая, за да се премахне калцификацията, също е важно pH стойността на стомаха ни да е достатъчно ниска, т.е. стомашната ни киселина да е силна, да имаме достатъчно стомашна киселина, защото това е от съществено значение за правилното усвояване на калция в нашия организъм. За повишаване на стомашната киселинност помагат ябълковият оцет, бетеин хидрохлоридът, храносмилателните ензими и калият, който е от съществено значение за производството на стомашна киселина. Водородно-калиевата помпа създава стомашната киселина. Ако искате други да научат повече за причините за калцификация, кликнете върху бутона "Харесва ми" под видеото, защото по този начин алгоритъмът ще препоръча това видео на други за гледане. Желая ти добро здраве! Ще се видим в следващото видео. До тогава, нека здравето бъде с теб!